Нападнаха ме две овчарски кучета малко по-рано. Днес съм в Родопите, имам този късмет и за щастие споделих още една от дългите разходки в природата. Може да видите зад мен. И това, че ме нападнаха тези кучета, не е основната тема. Просто така стоически застанах на едно място и удържах на атаката. Не се поддадох да се обърна, да побегна. Носи се един пистолет, вдигна го да го види овчаря, да се сети, че трябва да си укроти стоката. И всъщност не ги провокирах, не исках да вода война с тях, просто застанах и бях твърд. И се сещам, че това нещо важи абсолютно и в бизнеса. И нашата фирма, която е от над 30 години, винаги е устоявала на всякакви атаки, на промените, на кризи, на какво ли не през годините. И всъщност нашето развитие е довело до тук, че да минем на следващ етап. И в тази връзка, понеже слушам книгата на Димитър Калайджиев за създаване на екипи, там постоянно се повтаря: търси постоянно хора, действай, прави. И това видео ще го обвържа с така стоическото, което е в мен и ме задържа и се въздържам и се търся нещо перфектно. Да не стоим на едно място, а да действаме. И бих предизвикал всеки, който реши, че може да му е полезна така една среща, някакъв опит да обменим, някакъв пробен ден, каквото и да е за нашия бизнес, и се търси работа или да се смени работата, може да се възползва от това при нас. Може да срещне с моите колеги, може да направим изцяло неангажираща среща. Просто провокирам някой, който му е интересен този бизнес, който гледа в социалните мрежи какво се случва. Имаме доста популярни колеги. Може да вземе от нас нещо различно, да види как се случват нещата в една стабилна агенция, която удържат над 30 години. Ние сме само в град Плевен, не представляваме офиси в друг град в момента. Нямаме такива офиси, искам да кажа. Но това не пречи да имаме такива офиси. В тази връзка, понеже не смогваме и всички сме много претоварени, все няма време да общуваме с хора, да кажем: елате и ни помогнете, поемете част от нашата работа. Доста сме успешни, това може и нескромно да звучи, но ето, че след години извършване на основните дейности от мен, като двигател на реклама, на софтуери, на основните системи и процеси, които протичат при нас, от днес вече почвам втори път спирам видеото, че минават коли и предполагам, че има неприятен шум. Предполагам, че да реша да аутсорсна тази дейност, а именно маркетинга, който смятам, че сме провеждали доста добре с оглед на продажбите, които реализираме през тези години, ми дава малко свобода да обърна внимание на подхода към търсене на хора, като изрично заявявам, че не търсиме всеки, който е решил да пробва, а търсим хора с дългосрочна визия, които да се включат в нашата мисия и да знаят, че не сме типичната агенция, не сме от тези, които гонят лева в момента и после следващия. Гоним дългосрочни отношения с клиентите. Това ни е довело до тук и искаме да го вдигнем на друго ниво. Искаме да споделим част от нашия успех и за това правя това видео, което сигурно е леко хаотично, но такива са ми и мислите и работя в момента да си подредя нещата. Така че всеки, който иска да се види с нас, може да знае, че работим по пълно преструктуриране на процеси, системи, подреждане по съвсем нов начин на нещата. И голяма част от нашия екип сме успешни брокери, от които може да се научи много. И понеже стана 4 минути, сигурно ще мине още някоя кола. Аз ще се насладя на разходката си, а от вас ще очаквам на нашия сайт Кариери да пуснете едно CV, запитване или всякаква форма на контакт може да опитате. Стига да не идвате на място в офиса и да не звъните по телефона. Моля за това, защото сме доста натоварени, телефоните постоянно звънят и ще е напрегнато да водим такива разговори. Всичко хубаво!